Когато направихме Mashup с Теди, първа и втора част, Exclusive Mix и първа и втора част, решихме, че трябва да направим една песен, която е авторска, написана специално за нас двете, която много да ни хареса, да влезе в нашите сърца, която да изпееме с много чувство, с много емоция. Когато намерихме тази песен, решихме, че е дошъл момента и ето ни снимаме. Това е нашата песен. От мен дойде предложението за песента. Всъщност, едни млади момчета, композитори и текстописец ми изпратиха готов вариант песента, чух я и така решихме да я направим заедно с Таня, защото това беше чакахме точно подходящата песен, мисля, че това е най-подходящата за нас. Много е трудно да се прогнозира коя песен ще стане хит. Ние изпълнителите много често си казваме: о, това е хит, или не, няма да стане. Но истината е, че всъщност публиката е тази, която решава. Искрено се надяваме, много да я харесат. Ние сме впечатлени, тази песен ни е докоснала и като текст, и като музика. Справили сме се брилянтно и в студиото. Надяваме се сега и клипа, не се надяваме, вярваме, че ще бъде страхотен. Се надяваме да влезе обаче по света в сърцата на хората и да бъде на техните празници. Маси, да се люби, пони. Пожелавам успех на песента. И това е авторска песен, специално създадена за нас двете. И като текст, и като мелодия. Много ни докосна самата песен, е много красива, много емоционална. И двете сме дали най-доброто от себе си, за да се получи този финален вариант. Аз бих добавила само, че според нас тази песен е насочена към младата таргет група, към клубните участия най-вече. Много интересен и вълнуващ текст за младото поколение. Ние сме се насочили и към тази група хора, но пък няма нищо против да се заобича и от по-големите, така че се надяваме да бъде много успешен проект и клубен, освен телевизионен. Ние сме в самото начало, със сигурност ще има много забавни, интересни моменти. Снимаме първо в клубна обстановка, след това ще бъде много екзотично и малко по-късно вечерта ще имаме и нощ на София с много красиви външни кадри, както и с интересни автомобили. Всичко, което е необходимо, за да се получи един интересен видеоклип, така да се каже, една малка мини филмова продукция. Ние и двете сме много дисциплинирани и преди да започнем снимките, уточняваме как всъщност искаме да изглеждаме. Така че всяко нещо в песента следва своя ход. Ние много правилно сме подбрали не само текста, музиката, аранжимента, изпълнението си в студиото, но и много сериозна подготовка сме направили и преди снимките. Разбира се, разчитаме на най-големите професионалисти в музикалния бранш. Руси Ларионов, нашия страхотен приятел и истински професионалист, който прави видеопродукцията с неговия екип. Най-добрите гримьори, фризьори в лицето на Емилио, в лицето на Цецо, в лицето на Бони и разбира се Стоянски, който е решил нашия стайлинг, така че да си кореспондираме във всяка една от визиите и това ще видите съвсем след мъничко. Много са интересни всичките визии. Благодаря изключително много на целия екип и на авторите на песента. Искаме да поздравим всички наши фенове с най-новата ни песен "Сента грешен ден". Надяваме се да я заобичат така, както и ние заобичахме още в първо слушане и да се забавляват много на нея. Песента носи послание, много интересен текста. Обикновено младите хора, изобщо всички влюбени, както казват, това ще ги сляпата неделя. Тук също има такава емоция. Разказва се за връзка на две жени с един и същи мъж, но този път те не се карат и не се скубят за косите, а всъщност се сприятеляват, събират в едно и му разказват играта. Пожелаваме им да не им се случва в реалния живот, да имат споделена любов, красива.